Здравейте, аз съм Тото и вие гледате предаването моето при Тото в YouTube. Знаете много добре, вече сте в моя канал, ако такова абонирате се сега да ви не го напосле да ви подсещам пак се абонирате. Днес при мен на гости е създателя, аз така му викам, това е създателя, той не знае, сега ще се почувства много полъскан. Но както и да е, той си знае, това е полъсканият създател. Наистина, това е създателът на една от най-емблематичните, ако не и най-епичната група изобщо в българския шоу-бизнес. Това е създателя на първия български лейбъл, който успява да изкарва пари на вас и на нас в YouTube. Това е човека, заради който изкарваме пари. Това е този създател. Този човек е играл в сериал на HBO, главна роля в една от сериите. Като говоря за сериали, в момента е в... под прикритие, вие сега гледате по нова телевизия, ако сте го изпуснали някога по БНТ, въпреки че едва ли, но той там изигра Косама. Точно така, Косама. Един от най-емблематичните образи в този сериал. Точно преди това пък направи филма Тилт, в който изигра Дъвката. През цялото време се чудих дали следващия му филм ще бъде Дъвка с Косама, но се оказа, че не, защото следващия му филм е този, който той пак създаде. Той сам, той продуцира, не сам, после той ще разкаже, той продуцира, той създаде една от най-скъпите български продукции, изобщо някога правени в българското кино, а именно филма, който сега мога да отидете и да гледате Диви и щастливи. Не го пропускайте, това трябвате да го видите. Това е създателя, хора. Хора създателя. Създателя, който създаде в мене желанието да правя музика. Как? Така, че аз да гоня единствено в себе си и да се забавлявам с това, че го правя. Това е човека, който ми обърна внимание. Първият човек от шоу-бизнеса, който ми обърна внимание и ми даде от своето. За което съм изключително благодарен. Хора, при мен е създателя. Александър Сано. Саше, здрасти, братко, рано се е те видя. Ево, братле. Тото, какво беше това? Това казах ти, че това ще се като полъска. Като за цялостно творчество Саше, между другото, като кажа за цялостно творчество, знам, че имаш награди, които публиката ти даде. Аз бих казал, публиката ти даде. Два пъти. Аз имам, да, само една от наградите ми не е от публиката. Да. Всъщност, така ли? Другите си от публиката. Ава, само тя не ти е от публиката. Само тя не е от публиката. Ава е неговата дъщеричка. Абсолютно си прав. Саше, не си искаш и за да мога да го направим така по-приятно, аз имам то приятен навик. Що неприятно ли е до момента? Винаги трябва да гоним себе си, нали така? Това ти си ми го казал. 100%. Трябва да бъдем по-добри от себе си. Затова аз ти предлагам, за да бъдем по-добри от себе си, да вкараме по една биричка, че аз пресъхнах. Да фанаме да си изкараме приятно. Харчо, дай една биричка. На здраве. Тази е за тебе. Виж този път. Тъмен. Тъмен. Ами добре. Саше, аз знам, че ти си от Асеновград. Там съм раждан, да. Това е центъра на вселената за всички, които не знаят. Завърших първи клас в Асеновград. Това беше в училището, в което баба ми беше учителка. Охо, в разкар. Ами, по-вече напуснах, защото на жената само главоболя и създавах. Какво дете беше ти? Еми, не бях от най-мирничките дечица, но мисля, че баба ми си отдъхна, когато тръгнахме за Руса, защото за първи клас, за една нищо и никаква година, имаше така разговори с колежки, с директор. Първата година ли вече? Първата вече. Ти не си си дал почивка, ти си почнал от началото. От първата и се преместихме в Руси, жената си отдъхна. Никога няма да забравя, баща ми се прибрал от една родителска среща и брат ми е в същото училище ученик. Имаш двама брати. Втори клас, да, големи. Малки още много давна, нали, в смисъл много давна, не беше роден. Да. И баща ми сега се връща така, Николай, добре, Сашо, ела в хола. Али ти знаеш какво знам? Така започва разговора, сложи един стол, седя, чуи се доста време как да започне. Значи, имал си много сериозни заложби ти в изобразителното изкуство. И аз са и към той, винаги почеше разговор отдалече. Аха. И към сега, какво е това, бе, брат, че сега трябва много бързо да мисля къде, да, какво. Да, сетиш какво си по-станал. Така, развихрил си се и си излезнал извън платното на твоето и си така урисувал голяма част от училището и аз тогава зацепих. След едно, след един час по рисуване, като ни пуснаха и трябваше да ходим и си измиеме съдчетата, да, с вода, такива, както правят децата.
И аз отидах, но докато вървях едни 100 метра, то е много дълъг коридор в Кирил и Метори, там до мивките, да не ви обяснявам къде как бяха, реших, че четчиците могат така хубаво да ги изтъркаш по стената, да ги изтъркам. Ма да представям си така. Позатърках едни, трябваше да се бладисват едни 100 квадратни метра стена. Ти какво си рисувал? Еми нищо, просто шарих. По стените? За съжаление, сега да сме знали какво ще се случи с мен, да продадем стената сега за некои. Нали викаш сега да беше вързал? За... Обаче... Знаеш, аз обаче по този повод, като кажеш в Русе какво си правил, аз знаеш какво си мислил за теб? Винаги съм си го мислил от как си те познавам. Викам, този човек е, понеже казва Цвета, викам си, това е един от най-шарените хора, дето някога съм познал човек. И го казвам най-откровено, аз доколко знам, ти си играл футбол в Русе. Да, за цели, за цели два дни. Отговаряй само с да. Играл си футбол в Рус. Да. Пял си в хорове. Хора, момчета, 4 години и като ми мутира в гласа в един възрастен хор, още 4. 8 години. Накрая си завършил мода. Да, в тогава се водеше техникум по облекло, сега е професионална гимназия по дизайн, малко звучи по... После си влезнал в Софийския политология. Да, не ме приеха право и се наложи да уча политология 2 години. Изкарал си 2 години и си влезнал в НАТИС. Да. Ти има ли нещо, дет не си правил, човек? И само в момента си пожарникар по нова телевизия. Има, да, ами... Всъщност, защото... Лейса, не помна кой го каза тук некои от световно популярните ми колеги. Гери Никол. Не. Гери ми е приятел, че, но аз говоря за Тония зад океана. Така, да. Говоря за, няма значение за кой, но той каза, ами станах актьор, защото исках да бъда това, исках да бъда онова. И в крайна сметка се окаже, че като станеш актьор, мога да бъдеш всичко, каквото си поискаш. Това е много истина. Да. Че мога да бъдеш всичко, аз това съм забелязал, че актьорите в повечето пъти, има някои, които са изключени, но в повечето пъти много добре пеят, бе. Дали пеят, дали свират, музикални са, имат усет за ритъм. А извинявай, че се разочаровам, но не в повечето пъти. Верно. Да, за съжаление, поне тук при нас, мисля, че процентът е 60 към 40 в полза на непеещите. Много от колегите ми са глухи като слонове. Саше, за незапознатите хора, можеш ли да изброиш броя групи, в които си участвал? Музикални, чакай, не говорим за такива Facebook групи. Не са много. Създател съм на първата пънк група в Русе. Аз това чакам, брат, това чакам да кажеш. Която се казваше Трън. А не, Трънта на Глок. Имахме жестоки парчета, даже един приятел, на който ние не вярвахме, че успея да го направи, Калинката. Калинка, много поздрави, брат. Калинката ни организира самостоятелен концерт, защото повечето концерти в Русе имаше около 30 групи, 29 бяха металски, а една нашата панкарска. Повечето бяха на такива общи концерти, нали? Събират и свират няколко групи. Калинката ни направи самостоятелен концерт, без билети, с печати. Това е 90 и... Ама това от ония печати, деца не трият. 93-та-4-та година. Ти разбираш се? Кажи ми за този концерт. Как така? Как се фащате да правите концерт тоя Калинката? Еми, той си реши, луд човек, направи го, изкарахме пари. Човек, ние изкарахме пари. Колко пари изкара, помниш? Не помня колко, но наистина бяха някаква чудовищна сума, като за 14-15 годишни. А толкова малки ли сте били? Е, да. Горе-долу толкова, да. А това ли ти беше първото излизане на сцена, Саш? Да. И ти, като си? Неборима хора. Като неборима хора, защото с хора на момчетата си имах концерти. Но какво кажеш? Това ти не е било първото излизане заедно с тази група. Ама ти какво свириш? Китара, барс, барабан? Какво? Аз знам какво има, те не свирих знам. Свирих на китара в той си и нали бях един от вокалистите, защото в пънк групата винаги има много има хора. Да. Добре, това ти била първата група. Втората коя? Втората много бързо направихме, ще кажа само съкръщението LMG, но не ме карай да ти кажам какво означаваше, защото не е много... Саше, няма да те карам. Не е много удобно за пред хората. Тя просъществува 3 месеца, защото веднага след това замиях студент в София. И третата ми група е грандиозно малоумния проект Братя Мангасарян. А според мен, защо Братя Мангасарян е уникален проект, брат? Поради... Не, аз с любов го казвам. Разбира се, това е едно от нещата, които са ми донесли страшно много радост в живота. Ние 4 години, докато функционирахме нормално, али, преди да всеки да поеме по някакъв път и така нататък, ние си работихме само това.
Ние си работихме братя Мангасаря. Как ви хрумна тази идея да е братя Мангасаря? Ами... Що не, не беше братя... Нещо и друго. Аргиро. Аргиро. Да. С поздрави към братя Аргиро. Да, да, да. Гледай са. То, това мога се разказва, че няма проблем. Аз знам, между другото. Бяхме така нелепо арестувани с Силвестър. В 1 часа през нощта, защото просто от една блъсната кола, повтарям, блъсната кола, която стоеше като скрап на улицата месеци наред до тях, където той живееше, просто решихме да вземе една част, поне Силвестър имаше същата кола. Вие сте си брали. Да, което брали ние си брахме. Което се оказва, нали, в последствие разбираме, защото ти как мога си помислиш, да вземеш нещо, което е скрап, да, нали, но хората ни обясниха, че това си е кражба, при това с техническо средство, защото сме използвали от сверка. О, вие сте чисто оръжие, бе. Еми, ни отиваме нормално. Не се криеме. Ох, майко. И някакъв съсед отгоре просто се обадил и казал, бе, някакви двама там в тъмното нещо правят, нали, една кола. И много близо е там, близкото районно, да не го споменавам. Да. Идват. А през това време, тук е, ето, гледай се, тук е колата, която ние... Вие ще взимате, ще мерете. Мародерстваме. Идват две полицейски коли. Ето ги двете. Така, това е колата, нали виж? Това така, е колата. Която мародерстваме, да, която убираме. Да. Ние с Силвестър по това време сме тука някъде и вече сме си свършили работа. Тоест ченгетата идват и няма никакъв проблем. Ага. Обаче аз ги виждам и казвам, абе Силви, там дойде някаква полиция. Дай да видим, да, защото неговата кола па беше малко по-наблизо. Викам, дай да отиваме да видим какво става. Да. И ние отиваме. Да. И казваме добър вечер. Мале, вие като престъпниците, връщате се на не, не, човек, ти слушай за колко малумна история става въпрос. И казваме добър вечер, добър вечер. И те, вие какво? Еми, нищо ни е тук, та кола на кой? Си го викам моята. А тази? Е, викам тази, тук стои блъсната от много време. Даже току-що ние свалихме еди квос. Човек. Тие се спогледаха. О, не. Заобградиха ни се едно, са фанали минимум Бен Ладен и Садам Хюсейн едновременно. Сега радиш до колата. С заключване така на така. Пазите. И аз започвам да се смея, защото то е нелепо. Закараха ни, седяхме, мисля, че около 18 часа изкарахме в това районно, защото те ни взеха през нощта. Някъде на другия ден просто хората видяха наистина, че е страшната потия. Ние почнахме да пишем обяснение, защото предната вечер двамата сме имали с Силвестър същата вечер представление Ромео Жулета в Народния театър, където аз играех дойката, а Силвестър играеше Жулиета. Да, това е едно велико представление на Лилия Баджиева. Аз трябва да го гледам, въпреки че знам, че ти си играл дойката. Няма как да го гледаш, защото го няма вече, но ние от това представление всъщност тръгнаха кариерите на Владо Карамазов, Захари Бахаров, Юли вече беше играл нещо, нали, ясно, да не се отклоняваме, да се върнем на криминологията. И се започва сега, те ни карат да пишем обяснение, започва. Ами, вечерта всичко как е тръгнало. След представлението ни в Народния театър, еди, какво си дърбъра. Ей, ау, вие такива. Да, да, да. Ние не сме кръци, ние сме актьори. И те на сутринта влизат някакви следователи, всички, нали, гледат, защото към 6 часа сутринта започваха да докарват истински контингент. И те минават, ама точно е така се минават. Ами минават, поглеждат и... Вистия. Мене някакви актьорчета от Народния театър. И тъй, преди да продължа, моля само си пин от блока, брат. Пини си, пини си. Си взема блока да си пин. Е, как от това нещо тръгва, брат, имам гасарян? Сега ти казвам, да, цялото висене в там, ние на следващия ден аз просто написах музиката ми, дойде така, и с Силвестър на едни такива бележки, като сервитьорски бележки, в един ресторант си казахме така, аз пиша първото изречение, ти го римуваш. Да. Бай Мангал е това фактически. Да, и той пише, Бай Мангал не е вече в Пандела, защото ние цяла вечер висяхме с такова. И аз пише, Бай Мангал пие кафета с канела. Да. После, Бай Мангал, примерно, знае 2 и знае 200, Бай Мангал така. Пак ще е на Манго Феста. И така вече тялото тръгва. Всичкото, да.
И го написахме този текст, след което отиехме, записахме. Аз му казах, викам, вижте какво, дайте сложим у, да е мангал у, за да ни зачепват с Еми, да. Аз на всички разправям, че скандал у е мотивирано от това. Що са скандал у тиваме, Сашо? Защото съм мангал у. Да. Това ли ти е доброто обяснение? А между другото... Питат ме защо са скандал и аз казвам, защото са инспирирани от Бай Мангал и момчетата направиха също. Ще ти кажа две неща. Първо ще те питам едно. Ти са не дей да отричаш пред хората, защото това съм казвам. Не, няма да отрича, даже ще развия тази теза. Обаче, там ли чухте тоя лав самъскръчки Бекенав? Не, това го знам от... Ех, как му беше фамилията на моя съученик Костадин Коста. Имах един съученик, много мой добър приятел в училището в Русе, в основното образование, който си е от ромски произход. Пичага. Супер пич. И понеже Русе е много близко до Румъния. Не думай. Да. Значи столицата на Румъния е около 3 пъти по-близо, 4, отколкото да, българската. Така. Мен Коста ме научи как да казвам на цигански. Да. Имам малко цигари за продаване, което звучи, да, което звучи съма църа цигърчки бекенав. Стоп. Съма, какво? Съма църа цигърч кебекенав. Съма църа цигърч кебекенав. Да, ако Коста го види това предаване, да ми се обади и да ми каже дали си го спомням правилно. И аз това оказах на Силви и той какво разбрал, не разбрал и остана на самъскръчки бекенав. Самъскръчки, брат. Значи... Развален телефон. На времето ние бяхме написали за Теро Реро с кули един мега дулнопробен текст. Аре, бе. Да. И после Силви обаче, Силви е човека, който супер много... така, имаше ръка върху това какъв искаш има тази група, целият този проект. Първо, цялото ни да поведе и каза, пичо, е много е зле това и мен ми стана толкова неудобно, аз написах чисто нов текст, точно тогава се влюбих в едно. Не знаех дали ще разкажеш тази история. Да, Теро Реро е любовна песен, посветена. Аз съм я направил за... Велика песен. Аз съм я направил за 4 часа, бе, човек. За 4 часа всичко. Ние първо бяхме написали някакъв текст, който не беше и аз после го просто си написах чисто нов текст. А Теро Реро, между другото, да, когато гледаш отгоре повърхностно... Това е много малумен този текст. Е повърхностен. Не, когато погледнеш, да. Разбираш всъщност как да ти кажа Теро Реро, е оня момент, в който мъжът толкова много се срамува, толкова много иска да каже на една матка, дали харесвам те, дали обичам те. Нали? И вие да измислите съчетание, което да замести най-трудния, но най-желан момент за един мъж, да, а то е точно това, човек, нали, мога да кажа обичам те, не мога да кажа харесвам те, затова ще кажа Теро Реро, аз ще какво? Как хубаво писа, сега съжалявам, че нямам 2 лева да ти дам. Знаеш какво? Аз не бих могъл да го опиша, а всъщност ти си много прав, точно това е. Как се чувстваш сега като успял актьор, брат, защото си бил с мечтата, обаче тя е тук вече реалност, какво правим с нея? Аре, да не казваме успял, но може би тръгнал по пътя нещо да успява. Ще видим колко се получи и какво ще. Ми добре се чувствам, нали, знаеш, всеки като прави това, което обича, както са казали, намери нещо, което обичаш да това да работиш и няма да имаш нито един работен ден. Не съм сигурен дали съм прав, но според мен много, много, много голям процент от това какъв човек ти порастваш, идва, разбира се, от родителите. Да. Защото децата може и да не те слушат, но те ще копират твоя пример при всички положения. Аз, например, ето много често си говорим с разни хора, че според мен родителите тотално са абдикирали от възпитанието на децата си и са оставили това да се върши в училище. Само, че училището е за да ти образоват детето, не да го възпитават. Възпитанието се прави вкъщи. Да. И се прави от тебе. Ти си длъжен на твоето дете да му кажеш тези неща. Защото аз си спомням, че като направих некоя тъпотия в училище, което не ми се случваше рядко, бях се молих да изям всичките шамари от училище, да. Там учител да ме ушамари, директор, ако трябва, само да не чуя изречението и утре идваш с родител в училище, защото това беше трагедия. Да се върна
И почва, какво става, как ни очистим, добре, всичко. Да. Какво има нещо, не, с оценките, не, добре. И вече тако и някак си чуваш и отивам на майка ми, може да се кажи на баща ми, че утре да. Го викат в училище, човек, само имаше... Ела я, в кола за малко. Я ела тука, къв си ти, бе? Да, да. Аз за какво те пращам на училище, да ме излагаш? За какво трябва хора при директорката? Къв си ти, бе? А в днешно време сме свидетели, учителите не могат да гъкнат, защото родители ще ходи да му вика и му се кара. Как може такова нещо? Това е пълен абсурд. Учителя е неприкосновен. Как така ще направите такъв огромен проект, братко, в България? Как ще направите Велико Търново да изглежда като някаква ривиера, бе, брат? Как ще направите ва... хора, ако не сте огледали това, не си губете времето. Обещавам ви, не си губете времето. Човек не може да направите така да изглеждат нещата. Това е толкова, толкова уникално може, нещо за гледане. Може и нищо случайно няма в този филм като резултат. Защото, защото ядрото на екипа, които са около 85 човека, нали, на моменти екипа е прераствал до 400 в зависимост от масовки и така нататък. Но ядрото на екипа от тия 85 човека са безпощадни професионалисти с минимум 10 години опит в киното, 15-20. От продуцентска страна стоим Яна и аз, като режисьор Марто Макариев, който е за мен най-способният млад режисьор. Ние се събрахме хора, които не пожелахме да направим компромис за каквото и да било и на каквато и да било цена. Никакъв компромис не сте Никакъв. Направили през цялото време? Не, нулев. Нулев. Повечето компромиси, които се правят, са финансови. Направихте ли финансов компромис? Не. Не направихме дори финансови и знаеш ли, ако нещо така най-много ме направи щастлив при подготовката на този филм, беше, че аз разбрах всъщност какво съм инвестирал последните 16 години в собственото си име, защото 8 от 10 врати, на които почукахме за спомоществователство, се отвориха. И това са хора, които аз никога не съм срещал, никога не съм познавал. Даже си помним, като почнахме и казахме, ако имаме е такъв бюджет, който стана три пъти по-голям, ще направим това, ама ако мога да прерасне в това, така и редиме някакви неща, Марто вика, за това ще ни трябва много пари, брат. Откъде ще ги намериме някакви връзки, трябва да търсим. И викам, какви връзки я търсиме? Намирам по интернет еди коя си компания, която би могла да се върже в концепцията за еди какво си дъръбъра. Дигам, казвам, добър ден, казвам се Александър само. Бихте ли ми обърнали внимание? И те ми обърнаха. Ние пък им се отблагодарихме, защото България в този филм изглежда като мега яката Европа, аз защото ние снимахме на най-красивите места. Казвам ти го честно, брат. Аз ако не съм ходил в България или това нещо, ако да кажем, че знам ли да, някоя друга държава. Ето сега се случва. Да искам да отида, брат. Ето сега се случва, защото обикаляме, минахме Англия, Шотландия, сега ще има второ турне в Англия, ще има и трето. Минахме, връщам се от 7 прожекции в Германия. Да, между другото прибра се вчера, днес в, и при мен, да. В Виена, да, бяхме и навсякъде около 12% от зрителите ни в тия държави са местните хора, примерно немци, англичани. Това е огромно. Абсолютно всички идват, аз ги имам записани. Може би някой ден ще ги пусна, защото ми е неудобно. Идват хората, които примерно работят в киното и такива неща казаха за филма. Че просто хората, ти виждаш, че този филм наистина не е просто за България така български направен за тука. Смеят се на същите места, деца смеят всички. Абе, чудна работа. Чудна. И всички казват, в България е много красиво. Аз не съм подозирал. При първа възможност ще дойда и вие държавата. Кадрите в Варна в Морската градина, дето караш. Да. Това е убийствено, брат. Аз съм бил, най-красивото място, където съм бил нещо тип Ривиера, е било Вилефранш между, да. Между Ница и да. Монако. Най-красивата Ривиера е това, което съм виждал. Казвам ти, в момента, в който го видях във филма, бях такъв, боже, аз съм бил и на по-хубо място. Разбрах тогава Варна как може да изглежда, разбираш. Това е едното, което ме побърка. И другото е, карат двете момичета, карат в една нива, пълна с царевица, която те я газат. И аз си викам, кой подявай си яде нивата да бъде сгазена с кола? Викам, и това не е станало от един път.
После разбрах, че вие сте го купили, това сте веднага засадили царевица, да, сте изчакали не сме да порасне. Купили нивата си на едни хора и се разбрахме, те засадиха една експериментална царевица, да, която как така ние, че няма да я даваме за фураж такива. Казахме им, трябва ни поне да е 2 метра, за да мога да скрия джипа. Тя стана 4 метра, да, но ние... Абе, какво ти кажа, държахме се едно, правиме филм за 20 милиона. Да, и това ни е трети снимачен период. Ние снимаме един снимачен период 5 дена в края на 2018-та. Изчакваме цялата зима, за да стане времето сходно, адекватно на пролетта. Доснемваме останалите 90% от филма примерно в май месец, не примерно тогава го снимахме, и чакаме август месец 2 снимачни дни, за да поникне царевицата, която чакаме 7 месеца да порасте. Едно от изключителните качества на филма е саунда му. Като изключиме едни вече класики за българската музика, като казано честно на Васко Найденов, да, едно парче на абсурд поради обясними причини, все пак Ицо Хазарта, първата му роля, която между другото е бум в този филм. Бягство на Авеню и нашия сигнал на Емил Димитров, тези емблематични български парчета, цялата останала музика е писана специално за филма. Ние не си купихме от банки, примерно, да, едно парче. Всичко е написано за филма. И затова той е хомогенен, затова, защото всичко е работено за този филм. Между другото, и аз и ти знаем колко е трудно да се прави музика за филми. Ти даже си правил музика за филми преди да започнеш да бъдеш продуцент на филм. Ти си правил музика, да, за филми. Да, правих за едно филмче. Да. И ти, аз знам колко е трудно. Аз имам късмета просто в един филм да взеха моя песен и да я сложиха. Между другото, ти играеш в тази сцена в филма Революция Хикс. Ти отиваш при Бербатов и му носиш един... Един сак. Верно, и отдолу свири кокаина, да, нашата песен. Да, да, толкова бях токсиски ефект, защото Бербатов е, верно, един, вече, от, беше така, един от любимите ми, не говоря спортисти, хора на земята е Бербатов, а ти си безкрайно много, много силно ценен човек в живота ми, човек. И в този момент ви гледам двамата върху моя песен. Между другото, ти си първият човек, който ме заведе в професионално студио за звукозапис. Значи имам с какво се гордея, след като на тото съм помогнал, ти си супер. Значи... И скандал е заради Бай Мангал. Чули, дъщеря ми? Чули? Хората се гордеят с мен. Току-що при мен беше Александър Сено, за мен, мой личен приятел, господин. Не, той винаги като ми дига телефона, ми казва, господин Джо. Саше, много съм ти благодарен за това, че дойде благодаря при мен. Благодарен съм ти за това, че си повлиял по този начин върху мене. Надявам се да идваш по-често, все пак сме в един квартал, аз и ти тук сме близичко. Да се виждаме, поздрави на Ава, поздрави вкъщи. Ще и сега правим, трябва да кажа най-важните неща, човек, за да мога да продължа да ям след време. Да. Това е предаването при Тото и се надявам да ви е харесало разговора с моя добър приятел Александър Сано, с който мога да си говорим още до безкрай. Най-важното, което вие трябва да направите в момента, е да натиснете subscribe, след което да натиснете камбанката, за да не ви гона в тъмните нощи. Умолявам ви, последвайте ме навсякъде. Това е... Между другото, не ме следвайте в тъмните нощи. Там не го правете. Но, последвайте ме в Instagram, Twitter, Facebook, BratoBG. Абе, може ли мене да ме там последвате в Instagram? Разбрах, че е модерно. Да, последвайте Александър Санов в Instagram, в Instagram само заради Гери Никол. Между другото, последвайте ни двамата насякъде. Ако искате да ни последвате, стани. Така изглеждаме отзад. Сядайте. Вече знаете как изглеждаме отзад, последвайте ни, обещаваме, че и ние ще ви последваме един ден. Не забравяйте да гледате филмите, кино, музика, въобще правете какво ви кеф, но се абонирайте. Повечко изкуство в живота ви трябва да има, това ще ви спаси. Саше, благодаря ти много. Здраве. Айде, да сме живи и здрави. Еш, като при Славие.